Здравейте, пичи от YouTube, аз съм Трикси Беки и тук сме в София Крафт и сега ще се бием. Обаче не знам защо малко ми лагва. Ще скачаме ли? Скача, тук при мен е между другото Крейзи. Тия са тим. Не ми се скача. Хора, нещо ми бъгна в скайпа. Ако искаш да пием. Няма смисъл, ето има много хора, тия тримата са тим. Ако искаш Warpop. Опа. Зависи ако има хора. Нищо ми става на гласа. Има човек. Това си ти. Аз ще да претърся. Май сам на ФПС-то има. Пише няляка. Добре, така. И аз съм първи, така. Фит. Така. Пише да идват на Пъпа. Сто процента ще пишат как ти е канала. Чакай малко. Без реклами. И бах ти, човека, знаеш кой вика? Нали ти още каза, кажи ти на тубата и той вика, абонирайте се за някакъв там малко или ко беше. Хора, не се абонирайте. Бъзикам се, това си от вас, ако искате се абонирайте. Има някакъв. Чакай, да я го инсидна. Слабе. Да, хора, ние тук сме ранкови. Да. Или, Твиксито е емперор, аз съм кинг. Човека, как ще върти главата? Като удал. Искаш битва, защото 5 лега за 5000, 6 лега даже. Аз ще бидвам, не знам. Не можа да пиша бит. Аз ги спечелих. Че скочих. Вой, толкова правя. Ясно така, виж ма. То ясно. Виж ма, Крейзи. Опа, чакай. Да, гледам. Ще искам само да... Дойде някакъв... Постана! Нищо кой остане? Нищо ме изкара. Не, в сървъра ли си? В сървъра си по-точно. Омага. Това наистина бъгна нещо. Чай сега ще ли изпълня? Крашнал ми е на мине. И отново сме тук. Фак! Скочиха ми! Чакай! Килаура! Ядам лега! Изядох лега. Чака стабилно бие. Пълна килаура, брат. И да, хора, снимани. Първия сниман. Чакай бе, аз не съм пил стреничка. Още един ти скочи. То и аз така, трябва да пия стрен така. Как лагва. Ела тук бе, хакер. Хубаво, че тия двамата не са тим. Поне може да умра от хакер, не от нещо друго. Фак, умирам! Какво стана, бе? Лекари ми се изяде. Му пак оцеля. Човек, правят ми 2 в 1. Аз трябва да бягам. Май да се изнасяме. И да бягаме, ако искаш. Тия там докато са минат. Аз без ти трябва да презаредя. Спасих се. Фак! Не можах да оцеля. То как се пише? Мариан е единя. Не, маняк май. Сега ще кажа. Маняк. Маникак. И таковата и нап го снимал. Джиджи. Не, нап не е хак. Не бе, как че нап го снима. Така ли?
То той снима май. Не знам. ОМГ. Фикс. Бъгнал се. Аз не стига, че съм с София. Да, хора, има някакъв бъг. Нещо YouTube. Лимита на клиповете е 15 минути. Всички ли са измерили, бе? Не изкача така. Чапъра е така, май. Да, чапата и смарил фотала. Голям хакер. Бъркам се. Много е добър просто. И мишката ме е трибол. Той питава къде аз да пускам кликарти. Виж го, виж го. Вижте го само, вижте го. Чай, малко тия стои. И дете взях само 2 лега, братче. Да, вижте какво ми даде. Айде ти честито взимай на стрема. Чакай, само искам да пърна. Я LARP FPS да видим някой пак. Ай, че сте бан. Бътри. О, меле. Не ти изкачал. Домбрингър е долу срещу сървала. И Смарио. Също Epic Max. Хора, ако мислите, че сме жени, не сме. Просто... Нямаме много сетове. Да, нямаме много сетове и не ми се хабят. Виж го, то е... Стоп, спам, бе, момче. Сървала без каска. Просто хора, те... Например, Домбриджера, Ицмарио Фатала, те са по 300... Те са до Домбриджера с 10 сета. Да, вижте сега Домбриджера. Ето, вижте, само просто... То колко сета... И виж му леговите само, брат. Другия... Epic Max, дай да го видим. Epic Max, той и него с много работи, ма... Той е по-слабичък. Тихо. И той Смарио Фатала е така. Вижте Съкафайр. Съкафайр още по-зле. Той пък ако го убиеш, не знам кой ще вземеш, човек. Аз много ще кефа, ако го убия този спич. Нещо... Ицко некта скочи. Ако искаш я да спауна пак да минем джъмпа. Защото аз не съм си взимал наградата. Спаун, аз отивам на спауна. Чайте, че някой на мен ми писа някой. Айде, идвай. Къде? На джумпа? Аз съм там, аз закачам. Аз съм за ти. Ама на новия или стария? Омага. Аз съм горе. Къде горе? Скачам. Фък, паднах на стълбите. Кой продаде стилите? Ти знаеш, че май са реснали киловете, топ киловете. Не. Щото то Valve да Fire имаше 1000 кила. Те го накараха да споделя. Така ли?
Да. Според мен беше хак, ама не знам. Добре, минах тия фенсове. Сега тук ще е голям фил да падна някъде. О, май Марио е пукнал. Май не. Пукна, бе. Защото ги пише ГГ, трифено, такива работи. Фак, паднах на тия стълби, дето, нали знаеш, там дето на тебе ти беше лесно. Да. То там е много лесно. Да, знам. Че имам някаква глава в мене. Тясна Стив. Ех, какви рекламки правят. Опа, аз къде отивам? О, новия джамп, дай го видим него. Дали са го довършили? Фак. Не са. Ами аз ще да го скоча за фон. О, аз ще бидна. Виж колко... Той го махна. О, шит. И кой е така, като го махне, взимат ли му парти? Сложи ги пак. Ще битна 1 милион. Его просто... След 15 секунди. Кой вика? Битва, ако искаш. Вой, ти спечели. Ко? 20 милиона дадах за... За един стак легове. Не, това 2 милиона е. И как ма би, то ма никак. Вижу как ма би, бе. Аз си джампя, човека ма би. О, бидвай. Един лек за еднака. То падна пред мене. Това пак. Даре 400 000 за един лек. Тут пака флайна, човек. Кой? Ма никака флайна, пък не е ранг. Лаго снимай тос. Флайва пък не е ранг. Аз съм на път да мина джампа. Опа, чуете. Аз съм накрая. Я минал го. Пак се я взел. Итмаро, това чат хилбара. То виж го хака как се върти. Взеха ми главата, брат. Итмарот? Да. Как ще телепортни, ако не си взел това? Взел съм сега. Ами то и аз. Това беше от мен, хора. Бай-бай.